3 март. Денят на освобождението. Може би най-важната дата в модерната ни история. Днес всеки от нас поделя радостта си, че сме извоювали свободата си и сме възродили, макар не изцяло, българската държава на световната карта. Пеем песни и развяваме байраци. Но доколко знаем кой е истинският автор на българското знаме? Кой, кога, как и защо създаде българският трибагреник? Останете до край да разберете. Добре дошли в Буквара. Годината е 1876 и борбите за свобода и национално обединение са в разгара си. След априлското въстание група български емигранти в Браила се събират и решават да се създаде знаме, което да обедини българските четници, които се борят за свободата на България. Един търговец, родом от Ямбол на име Иван Параскевов, се наема с това и моли дъщеря си да го шие и да го дари на опълченците. А тогава тя едва на 14 години. Самият Параскевов емигрира още в средата на 19 век в Браила заради османското управление поради непокорство и неспазване на изискваното от властите подчинено поведение на рая и най-вече заради участие с няколко приятели в бунтовно братство. В Румъния започва работа като пристанищен носач и неуморно трудейки се с времето постига успех и се устройва като търговец и предприемач, който редовно помага на българските комитети. Поради обществените му и бунтовнически дейности се жени сравнително късно и създава семейство в Браила. Макар да е далеч от родината си, той никога не губи връзка с нея и остава верен до края на живота си. В есента на 1876 година, когато заръчва на дъщеря си Стиляна да ушие българският трибагреник, Параскевов се обръща към нея с думите: бялото ще бъде най-отгоре, защото започва с буквата Б, както започва името България. Отделена е една малка стая в дома му, в която тя работи, като се пази в тайна поради опасения да не бъде осуетена работата по знамето от турски шпиони. За модел на красивия везен коронован златен лъв тя използва металното лъвче, значка от четнически калпак. В символиките на българските четнически знамена от Браила присъствали най-често цветовете зелено и червено, а когато имало бяло, то било най-често по средата. И това продължило чак до 1877 година. Започнали упреци, защото точно така видели семейството Параскевови бойният флаг, предназначен за опълченците в руско-турската освободителна война. Лилия Криворова, главен експерт в Националният военно-исторически музей, споделя, че на 8 май 1877 година Иван Параскевов заедно с дъщеря си Стиляна са приети от великия княз Николай Николаевич, главнокомандващ на руската българска армия. При това посещение великият княз обещава, че знамето ще бъде връчено на 4-та опълченска дружина и че то ще бъде осветено. Но в крайна сметка осветено бива единствено самарското знаме, което е ушито от монахини в руския град Самара. Именно то бива избрано за бойно знаме на предстоящата освободителна война. Марин Кобецки, учител по история в град Етрополе, споделя, че последвалата заповед на руското командване, според която никакво българско знаме не трябва да участва в боевете, защото няма българска армия, няма и българска държава. Има място само за едно единствено знаме, и това е самарското знаме. А също така няма и данни къде се е намирало Параскевовото знаме по време на руско-турската освободителна война. Няколко месеца след 3 март в Пловдив се провежда парад на опълченските знамена, но само 3 на брой. Трибагреникът отново го няма. Изчезнал и забравен безвъзвратно, може би завинаги. Така си мислят от тези наши баби и дядовци, които са присъствали на това събитие, докато след известно време, без видими причини и обяснения, то бива върнато в царския дворец. Но не връщането на знамето в царския дворец го превръща в национален символ. Тази роля играе Търновската конституция и Великото народно събрание в Търново през 1879 година. В проекта за Конституцията няма такъв член за знамето и депутат от Елена Никола Михайловски в един момент казва: забравихме народните бои. Предложението е прието и знамето на Стиляна става прототипът на националното ни знаме, което веем и до днес.
Нейният правнук, доктор инженер Павел Мончев, пише в статии, че през 30-те години на 20 век, когато Стиляна е в края на 60-те си години, се разболява тежко и чувства, че животът ти я напуска. Обградена е с грижите на деца и внуци, тя се връща в своите ранни спомени, изпраща молба и получава разрешение да види своето знаме, което се намира все още в царския дворец. Тя се разделя с него, целува го, като го мокрила със сълзите си. В памет на създателите на първообраза на националното ни знаме в Ямбол е кръстена улица Стиляна Параскелова, а в София Иван и Стиляна Параскелови. Тази история е свързана с финна куприна, много любов, силна надежда за свобода, изгорчива утайка на политически интереси, дори в изгледа на едно знаме. Благодарим ви, че бяхте с нас с буквара и да живее България. Честит 3 март!